приветствено слово на вице-президента на Република България госпожа Илияна Йотова по повод 110 години от освобождението на Свиленград и началото на Балканската война. Уважаеми господин Карчев, кмет на община Свиленград, уважаеми господин министър на отбраната на Република България, уважаеми председател на Общинския съвет, уважаеми господин областен управител, уважаеми господин бригаден генерал, уважаеми господин Премянов, председател на Съюза на тракийските дружества, уважаеми дами и господа, благодаря ви за тази огромна чест. Тази вечер заедно да отбележим един голям празник и една бележита дата – 5 октомври. Бележита дата, която завинаги ще запише със златни букви в българската история величието на един народ. Ще отгърне една страница, в която се говори за много гордост, любов към отечеството и героизъм. Балканската война, нейното начало. Война свята, война справедлива, която ще носи свобода. Свобода за нашите поробени братя от Тракия и Македония. Честта и достоинството на България повеляват под нейните знамена да започне битката. Борбата на свободата срещу тиранията. Битката за напредък, за правда. Битката за бъдещето на един народ, който след 5 века продължава да доказва своето величие. Балканската война е дело на България, на нейните синове, на онези, които не пожалиха най-свидното, живота си, които не се замислиха и за миг и оставиха костите си заради обичта към род и родина, към народа си и към своите братя. Уважаеми дами и господа, в духа на непроклонните жители на този благословен край има много наследство от скърби, от покруса, от разочарование и сълзи. Тук са изпяти най-тъжните тракийски песни на бежанците. Те сякаш още витаят около нас, а и при всеки поглед припяваме и си спомняме за онези години и за тези обикновени хора. Но най-ценното е, че в духа на поколения, на хора от този край, има една неустоима жажда към свобода, непримиримост, вяра, надежда и безпределна любов към родината. И сякаш от Шейновеци днес чуваме тази клетва за България, че най-сладката и най-славна смърт е смъртта за Отечеството. Искам да се обърна към вас тази вечер, уважаеми жители на Свиленград. Живеете на една много древна земя с много богата история и култура, но днес вие сте най-голямото и богатство, защото от онова, което правите вие като трудолюбиви, енергични, амбициозни тракийци, зависи бъдещето на обичания от вас град. Днес тук се говори за икономика, за развитие, за това как да обработваме плодородната ни земя, за това как да развиваме този чудесен край на България. Днес Свиленград е и отворената врата към света. Аз зная, уважаеми жители на Свиленград, че и при вас е тревогата за кризата, тревогата за това, че не можем да задържим децата си тук. Това е тревога на всички българи. За това как ще изкараме следващите месеци, как ще изтърпим идващата зима. Зная, че по-тежка е и политическата зима. Само преди няколко дни всеки един от нас направи своя избор. И утре от тези, които сме избрали, от партиите и политиците в сградата на Българското съединение в София, трябва да ни покажат, че добре са прочели нашия избор, за да заслужат уважението и доверието на народа си. Да направят и да конструират стабилно мнозинство,
да има стабилно правителство, за да може да гарантира следващите тежки дни, които ни очакват, и да работят за народа си. Преди 110 години, по време на Балканската война, много чужди кореспонденти и политици пишеха за чудото на българската армия, която стигна за 3 седмици до Чаталджа, която превзе Одринската крепост, която всички военни анализатори казваха, че е непревзимаема. Към тези събития трябва да се върнем, защото тогава цяла Европа гърмеше, че това не е просто война. Това е голяма буря от хора. Само така можеха да предадат този всенароден устрем към свободата, към българското единение. Или както написа професор Георги Марков, това не беше просто война. Това е война в името на сбъдването на националния идеал за българското единение. И направи нещо още по-важно. Завинаги изтри и заличи роба от съзнанието на българския народ. За тези жертви, за тези смели мъже и жени, Вазов ще напише: Българио, за тебе те умряха. Ще има много литературни произведения, ще има много скулптури, ще бъдат нарисувани много картини, защото в тази война, освен доброволците, отидоха и цвета на българската интелигенция, поети, писатели, художници, с едно име на уста: да бъдем с нашите братя за тяхната свобода и за България. Днес тяхната памет, уважаеми дами и господа, проверява нашата собствена съвест. Ще можем ли да бъдем на висотата на този подвиг? Ще можем ли да отделим ежедневието, изпълнено с толкова омраза, къвги, лично противопоставяне, и да бъдем онзи цял народ, който е доказал, че винаги, когато сме заедно, печелим и минаваме през всякакви трудности? Можем да го направим. Можем да загърбим това ежедневие. Ние можем да бъдем различни, да спорим, но не непременно трябва да се мразим и заклеймяваме един друг. Можем и днес да осъществяваме своя национален идеал за единение. Така правят истинските политици и истинските държавници. Това е завета на героите ни от войните. Това е и днес завета на хората в България. Поклон тази вечер пред памета на героите. Честит празник на вас, уважаеми жители на Свиленград. Днес ние имаме едно верую. То е България. Да живее Отечеството!